И така, хора, аз съм Валерий, нещо сме на Майнкрафт. Сега ще ви покажем хубава къща. Ето я. Видях и от Херомбо. Така. Видях и от Херомбо. Вижте този е така добре. Не е лошо като цяло. Ето вижте тук. Ето това като на Херомбо. Ето прозорци. Сега ще ви покажем отвън, защото вие не видяхте много. Чакайте само да видя дали имам. Да, имам. Добре, че си сложих, иначе пато си имам. И тук имаме още едно. И тук още едно. Абе, те са добри. И така. И сега ще покажем къщата отвън, как беше, само да заспим. Да сложим леглото, че стана вечер. Така махаме леглото. Вижте какъв звук се чу. Така. Ето виждате. Ето виждате ли това, хора? Има още две. Те са три. Ето и това, ето го. И накрая това. Гледате? Какво яко е направено. Виждате? Вижте. От въздуха. Ето го комина, който го направих Херомбо и аз го направих. Не знам кой епизод е това, не знам. Отдавна. Откъде да дам, видях и си казах каква е тази хубава къща. Я да видим, да проверя. Да видим кой аз виждам, че Херомбо я прави. Ако беше някой друг, ако беше Дидо пак, Дидо Ди, и той е добър. Ако беше Вената и така, други такива за Майнкрафт, Шаро Хекс, щеше. Ама различни, които не ги познавам, не щеше. То си е добре. Да ви покажа ли как да си заязвате така? То е лесно и полезно. Нали имате такова? И ви трябва... Чакайте малко. И ви трябва седло. И накрая ви трябва... Чакайте малко. Ето това може и сребърна бронзова. Ето това е злато. Чакайте. Остана толкова. И ето. Али слагате това и вече го потомявате. И е готов, ето. Раздите го. Доста готино е. Те са го сложили в Майнкрафт. Вижте с сламата. Тази пънна вече. Ще го побия. Така. Шемтят това. И ето го. Не трябваше да я прекарам тук. Сега ще дойде до мен. То ми е до мен. Аре, мрете.
Къде е другата лама? Чакайте, че нещо става. Къде изчезна тази лама, бе? Айде, тук няма къде да бягаш. Айде. Те тук. Ще слагам другата, че те бегат. Ето тази, например. Ми трябва... Чакайте, че забравих. Кой ми трябва от тези? Аре, това ще избера. Това е най-готиното. И сега... Чакайте, какво стана, бе? Да. Разбрах. Що така, бе? Трябва да има сърце, иначе така няма да стане. Ето готово. И сега гледаме. Ето, слушайте това и вижте какво става. Има и различни. А виждате, ето това въжи, вижте сега. Пише. Пише връзване. И ето сега. Вижте сега, където да бягам, той ще ходи по мен. Защото аз съм го вързан. Добре, умри. Няма да гледам. Ето така, ако искате да убиете лама или кон или куче, можете така да ги убиете. Още 3 минути ще включа с тази клип. И ето вижте сега какво ще направя. Чудя се. Да, вярно. Гледате ли ето тази сивата къща? Аз я поставям на последно. Четвърто последно. Вие я поставете на първо място, да е. Не знам, може второ, трето, първо. А тази я поставям на трето. Вие какъв искате я поставяте. И ето тази къща. Чакайте да я видите. Я поставям на второ място. На второ място, така. И накрая, the final, първо място, ето тази къща. Защото е супер яка. Вижте какво е яко. Аз с тази къща много се трудих. А тази там беше елементарна и другите две. Най-елементарната ми беше онази сивата. Па това е елементарно, кой не може да направи тази къща. Не, че съм се срещнал от Heavenbull, видях от Heavenbull на клиповете и правих като него какво правеше той и аз го правих. Вижте този какъв готин покрив има. Вижте, това може да си го ползвам като стъпали. Да се кача на комина, ще правя ето така. Чакайте. Ето, качвам се тук. Хоп. Чакайте, че не успяхме. Трябва малко да надъхаме. Не. Няма да успяме. Ще взема малко засилка. Не бе. И ето. Не бе. Добра къща. Не от най-добрите, но все пак е една от